Как се казваш? Калоян Иванов Янков. А на колко годинки си? На 5. По какво си професор? По игри разбирам много. Коя е любимата ти игра? Любимата ми игра е на шахта. Нареждаш червено, черно. Защо децата обичат да играят? Защото много слушат. Много слушат. Коя е най-голямата беля, която си правил? Да се скрие, да ям много бомбони и да нацапам килима. Когато сме болни, игрите боледуват ли заедно с нас? Ама те нямат крака. Какво правиш, когато някой ти пречи да си играеш? Казвам, че няма повече да говоря на децата, що ме притесняват. Как си представяш дехидратацията? Представям се синя с вода, като канал. Какво би казал на мама и на татко, ако тя се появи? Ще им кажа, че защо дехидрацията няма очи. Стоперол Хилда! Да!